Господин Тодев, неговите роднини и близки, но предполагам, че и за целия град Ловеч и за всички почитатели на неговия талант. Той е истински офицер, който с цялата си сърце се е посветил на изкуството. Много сме му признатели, както лично аз, така и цялото посолство и всички руски граждани за това, че той носи в България този руски дух на полата Окуджава, да позволява да пазя спомените от тази война, колкото е тежки и трагични да са те. Младите хора трябва да ги помнят и сме признателни на господин Тодев. Му пожелаваме още толкова години творчество и нови успехи в творчество. Честит рожден ден и сувенир от нас. Книга за песни за Москва. Тъй като той е човек, който обича музика и обича Русия, предполагам, че ще му бъде интересно. Честит рожден ден!